И какво става, хора? Аз съм Iceplay и днес играем на Skywars в Survival Dub. И сега избрах Skywars, понеже на Skywars мога да казвам някои неща, които нали, не мога ги казвам на Survival, понеже Survival в private сервера. Да. Ender първо. Добре. Да. Сега трябва да кажа някои неща, свързани с банерите, които почнах да правя. Тия банери ще ги правя с малко закъснение, понеже докато ви открия скина в нова скин. Последният човек, който искаше да му правя скин и все още иска, ще му нали, курица, ще му направя. Но просто трябва да разбера, нали, кой от хилядите скина е неговия, понеже в клиповете му той не си показва скина. Насякъде е Стиви, което е странно. Така, аз като вандал влизам. Това но... Да, бе, вате, 17 пъти 6 грешеше мръдно. Това е ярко. Така. Доколкото в сървърите, в които снимам, в MagmaCraft спрях да снимам, понеже в MagmaCraft рестартираха сървъра и аз от много време спрях да играя. Между другото за FlightJumper, брат, много ти се извинявам, че не ти дах наградата. Просто не играх там чак толкова много и затова не ти дах наградата. Много дни мислех да ти дам наградата, събота и неделя се пробвах, ама тебе те нямаше. Което е до някъде гадно, до някъде не. Но пък рестартираха за сървъра и сега защото нямаше голям смисъл. То без армор. Не, с армор е, бе. Пръснах го. Помислих си, че е без армор. Мъга. Имаше болтуши. Имаше и брадва, която той дори не успя да използва. За което се радвам. Така. Стига. Купата слаба. Доколкото текчар пака, хора, то текчар пак може би скоро ще го пусна да се сваля, понеже сега вече наистина в буквалния смисъл не ми се занимава да го пускам да се сваля. Защото нали, има още някои неща се правят и за които ме мързи да ги направя съответно. Да. Нямам кирка, по дяволите. Имам поне лък, имам и стрели 20. Да. Така. Вандала го ограбил. Така. В момента отново не играя с звук, понеже нямам слушалки. На тия игри ще се чува прекалено силно. Маля, аз съм свикнал на 1.9 в дясната ръка си. В лявата ръка си държа... то по въздух. Вече не. Ти мърчицата. Ей, саби щупи главите. Падайте и двамата, бе. И двамата. И двамата. Давате хакера. Брат, сори, много писнаме те.
АФК, така че... На едно в едно ми е в кърпа вързаната игра. Между другото, това ми е третата игра, което никога не става от третата игра. Хакера, бе! Не се запали. Са шанс. И добре, хора, мисля това да бъде за този клип. Надявам се ви е харесал. Ако е така, харесате, оставете един коментар и се абонирайте за моят канал.